ще играем на Drag Racing втори епизод. Първият епизод беше преди 2 дни. Днеска не съм на училище, защото малко съм болен. Малко казвам и... Да. Ще играем на Drag Racing. Само да си пусна да ме видите. Здравейте, аз при малко станах, защото аз спах. Нека да почваме, то няма какво друго се прави. Поне 10 минути ще клипам, не повече, защото ние ще правим много епизоди. Искам много хора да ме гледате, поне 25 човека. Някой получи по-силно съжалявам. Чакай само да... Добре. Почваме си така винаги. After Hours. Не, чакайте. Аз само кажа, че аз игра през компютър. Да, добра, че нещо... Това беше... Мисля, че... Да. Не ми виждате контролите, защото нещо не става с контролите, по принцип не го скарам. Да. Не ми ги виждате, защото съм си... Може да съм си снимател, само че... Нищо. Толкова се прави. Ето си го сложи. И сега идвам чуткава. Тя служи го на автора за малко. Те знаете и слава го. Върнах се, дойдох да игра. Майнкрафт не знам дали ще мога да игра, само че трябва да се купя за да. Добро. Малко се видят, аз не мога да направя едно огромно видео, както винаги. И... Взех зелени, защото ми трябват за колата. Ето... Бърза е колата. Не е толкова... Буквално, вижте какво ми е на колата. Само това е. Аз нямам пари много. Да, нямам пари. Тия пари не знам откъде ще дойдат, но ще видим. Ще видим. По-напред. Тук има коли, които се състезавам в момента с тях. Ферали. Момента играя. Ферали смешно надява. Момента играя. Едва ли виждате какво. Виж, че това беше... Нещо много важно съм изгубил. Чакайте. Аз ще го намеря. Много е важно. И не е малко. Али виждате, ето така. Сега да направя. С то коня нагоре. Няма какво да го направим. Аз трябва да си почивам и темпо да в момента играя. Само за 5 минути, да. Ето че го сложила, за да ме видите по-ясно, да.
Да, ще е. О, 200 км! Ако дам това, което тук ще спечели, това е много. Не чак толкова, аз взеха 5 милиона кило кои, за да купя такава жълтата. И аз в момента карам с 200 км и е бавно. Добре, но ако направя 1000, ще е много по-различно. Да. Един кон. Еми, не знам, за малко ще го спра, чухте ли? За малко ще го спра, отивам да си взема една вода. О, чувате ли ме? Аз тук ще дойдох, ходих да пия вода. Малко ми е лошо. Днеска мога да направя 2-3 видеа, ама рядкост. Нали знаете, рядкост. И да... Ще видиме. Нека да почваме. С това време, което имаме, учениците ми на училище, моите приятели в момента са на училище, аз съм болен. Ами, няма какво друго да направя. Моля ви, поне искам да ми дадете поне 100 абоната. Моля ви да стана 150. Моля ви, ако набратя 150 абоната, направо ще пускам всеки ден. Аз този акаунт е създаден 2015. Този акаунт е на майка ми, не е мой, но тя ми го даде, както винаги. И да, нека да продължаваме. Няма какво друго да кажа. И това е всичко, което мога да кажа. Малко е гадно, че съм в момента съм сам, майка ми работи. Аз няма какво друго да направя. И от моите ученици никой ми казва домашните и аз какво да направя. По този въпрос няма какво да направя и не мога да направя нищо. Нека аз сега играя. Добре, това е хубаво. Да. Ама те постоянно се заяждат с мене. Няма да видим. Но те се заяждат с мене. Да, в момента играя. Малко ще го направим по-силно. Да. Тук нямам пари много, естествено. Това. И това. Да се направя по-силна колата. Да знаете, че мога аз събота и неделя ще правя много видеа. Това е ясно, ама не сме неделя или събота или петък. Днеска работя ден, между другото, ама аз няма какво друго да направя. Почивам си и да. Сигурно 2-3 дни ще си стоя у нас, защото малко съм болен. Това е ясно, аз вече ви го казах. Моля ви, абонирайте се за канала ми. Моля ви. От вас зависи.
т.е. аз го не стигам. О, ес. Ами, някога, ако имаме много време, ако се абонирате толкова много, в предишните 5-6 видеа назад, имахме два шорца, където много 500 човек са ме гледали. И на другия 400. Аз мога да покажа канала ми, ако трябваше да го покажа, ама с малко. Малко ще го покажа. И да, аз няма какво да го направя. Да. В момента и аз играя, ето виж много. Ето. И сега ето така. Да. О! Защо при малко ми качи два коня? Това ще да видим, има пак. Чакай. Два пак. Трябваше ги продам, да. От първа пак. What? Ами аз ще ги продам. Това са... Това са няма какво да направя, нали? Нямам пари. То това е нормално. Ама аз мога да събера пари. Както винаги. И аз за 2 часа и половина събирам 1 милион, ама това е рядкост. Никой... Мисля, че се сещам защо и как. Но... Знаете. Сега идвам. Мале. Искате ли да ви покажа какво става навънка? Чакайте. Чакай. Гледайте какво става навънка. Почти 1 метър сняг. Това е ненормално. Да. Да знаете. И сега... Сега ще ви покажа още едно нещо. Парички си събирам. Няма нищо. Добре. Май така ще играем. За малко така ще го сложа. Те това. Добре. Ще правя трети епизод. Само да отворя това и да ви покажа още едно нещо. Само така. Ето така. Махаме. Само да кажа, абонирайте ми се за канала. Моля ви. Ето. Аз ще ви покажа. Ето ми каналите. Това го правих преди 1 ден. Това преди 2 дни. Дей. Ето ми ги видеята. 9 февруари. При 7 дни. И имам 600 гледания, буквално, имам и още едно, имам много всъщност. Ето още едно, 9 февруари 2025, при 7 дни. И още имаме, ама вас не ви интересува. What? Holy shit. Няма какво да го направя.
Затова ще трябва да затворя канал. Да ме гледате, да спрете да ми гледате лицето. И не знам кога пак ще имаме видео, но това е друга теория. Ето, това съм аз. Чакайте само, не мога да такова. Вижте колко хора, колко са ми се абонирали. 25 гледания. На 15 февруари. 15 2025. И са ме гледали 10 000 човека. Около целия свят. Не е само в България, а и може само в България. На 11 февруари съм се качила нагоре. Вижте, нагоре. А да ви показвам на 362 лайкс. Това буквално е много добре. И аз си заключвам камерата. Пау! И пау!